на всички и днес поделям с вас моята храна днес, тъй като аз приключих с водните ритуали за днес. И сега минавам на основната си храна, която ще бъде течна храна. Вижте ми само пръстите. Тази храна ме държи лека, подвижна, пълна с енергия. За хората, които искаме да се чувстваме така през деня, течната храна е отговорът. И аз какво направих? Изцедих през сокоизтисквачката, възможно най-тъмните зелени треви, като глухарчета, кориандър и магданоз, плюс цвекло. Затова са ми такива пръстите. И сега всичко това нещо сложих във Витамикса, добавих няколко листа на цвекло с пшенична трева, за да го направи малко по-така ядко, като с по-нати, с ядков вкус. Това е за хората, които искаме да ограничим мазнините и искаме да ги направим по-нати. Спирулина или пшенична трева ще не ги овкуси. Също така използвах лайм. За мен лайм, цитрус, грейпфрут, портокал по-малко, но лимон, лайм и грейпфрут са нещата, които овкусяват моите зелени треви, за да ги направят по-храносмилаеми за мен. Това са нещата, които използвам. И сега се наслаждавам на моята напитка и това е от мен. До скоро! Ние имаме полуден, спортен полуден в училището на Ралия и навсякъде децата играят, разкошно е, аз ще се причисля към онези родители от другата страна, сега ще ви покажа. Що казах на Маре, че сока и... че сока ти е точно с цвета на тениска, на която пише... Ами, тя е от една фундация Keep the Beat. Искам да ми кажеш как ти е смъч. Аз си смъчна. Трегваме яй. Вкусно е. Хареса ми лимона. Позна, че има лайме. Право! Йей! Друго ти няма да го познаеш, мам. Има beats. Ти какво казваш? Keep the beat. Окей. Okay. Отиваме на цигулка. Чао! Няколко дена се оплакваше, че имаш шампионат и не можеш да ходиш на лагер. И вчера получаваш съобщението от единият ти учител, че ще направи лагер за колко деца? За тези, които могат да дойдат, които са само три. За мене... три деца ще правят лагер. Не, това да. Трябва да направи видео за това нещо, защото аз не мога да повярвам. И ще отиваме на океана и ще правим неща във водата, като каяки. За да не пропускате, това е невероятно. Да. Ще правим stand-up paddling, може да как се казва на български. Каквото иде, добре? Stand-up paddling, може да отиваме за риба малко и ще бъде много интересно. Това е невероятно, за три деца, които не могат да отидат на лагер, с всички да направят лагер. Климата сме заради... заради плуването. Така трябва да се поддържат интересите на децата, нали, мамо? А ние сега отиваме на цигулка и Мия каза, че днес си е за четвърти път. И пръстите я болят. Пръстите ми болят и даже кожата им пада от тя. А днес сутринта, като се качеше по стълбите в къщи, какво? Си седна. Не можеш и по стълбите да се качиш. По стълбите не можеш да се качиш, пръстите да болят на цигулка, че си развалина. И сега си пиеш твоето смути. Най-интересно. И събираш усилия. Точно сега ще ми боли и точно тогава... Вчера направих поемата за... А, за болка! О, което вие, че всички знаем. Добре, чао! Чао! Have fun!